Да ви покажа нещо, което беше в миналия ми профил. Часовниковата кула. И сега ще ви покажа какво има вътре. Вътре... Ще се пребия. Вътре има два гроба. Виждали сте го това нещо? Това е Маргарет Гринхил, която съм ви показал в предишния клип. И искам да видите кога е починала. 22 януари J753 или J753 година. J, дами и господа, означава year. Те са го използвали за year. Year 753 или година 753. Ще ви покажа в интернет. Има информация и ще видите как от година 753 сменят на 1753. И показах ви годината, показах ви всичко. Ето го и символа. До нея има още един такъв гроб и на него се виждат пак другите дати. J 748, 29 ноември. И там отгоре отново J 746.